Здравейте, хора! Днеска ще слагаме Quick Shifter на Yamaha. Почнах от тая страна. Първо развих тия двата болта, развих тия двата, за да махна тая пластмаса. И сега минаваме от другата страна. Същата работа. Развиваме двата на радиатора. Сега развиваме тия двата горните, за да махнем пак пластмасата. И да. Ще видим какво ще стане. Аз не знам дали този Quick Shifter е за този мотор, ама ще пробваме. Кътне ще го събера бързо. Аз съм свикнал. И КТМ-та й. За 20 минути стигах до разпределителните валове. Толкова му бях фанал челама. Музика липсва. Липсва музика. Момент да пуснем музиката. Пак знаете ли, ако всичко е наред, утре на карането бачуша са кефи. Тай. Главно целта е да освободим радиатора, да мръдне малко напреде. За да може да имаме достъп до буксите на това, на свещите, как се каже, ignition coils, на бобините. Айде, и тая пластмаса я няма. Че той с радиатор тук. Той не е на болт. Да, то с радиатора и тъй си излиза. Обаче... тук е някакъв друга система има. Има един болт. Десятка би трябва да е. Да видим. Да. Окей. 10. От една страна май нямаше такова нещо. Тук радиатора повече е укрепен. Се надявам, че това е. Може и да не е това. Ще разберем и сега. По принцип, Quick Shifter беше обявен за Kawasaki, обаче казват, че става и за Yamaha. Болта е откачен. Тук е някаква пластмаска. Да видим сега. Не особено, ама... Ето. Ето. И сега. Сега трябва да откачим и това. Да вдигнем резервуара. За целта. Тук е това. Не това бе. По-малкото. Оня ден на първото каране бях на 2 часа от вкъщи. Так му се събрахме с момчета и мотора не искаш да запали повече. Не беше идеалното първо каране, но стават такива работи. Сега това го бутаме там. Така. Столчето от TikTok. Много съм смотан. Той тук трябва да се разви също. Двете страни на резервуара развиваме. Да. И трябва да вземем подпирачката на резервуара. Майко, как духа ще им падне телефона. Май трябва да си взема по-стабилна стойка за телефон. Аз може и да имам вътре. Но кой да я вземе? Кой да я вземе?
Ама май да не рискувам да отида да я взима. Така, откачихме и повдигаме резервуара. Бачи ще отида за стойката. И така, вече сме с голямата стойка. Доста по-добре. И сега да вземем подпирачката за резервуар. Така. Що го напълних толкова? Така. Снимал момента. Момента? Да. Кажи. Така. Вдигнахме резервуарчето и сега да пробваме поне на майко. Аз как ще ги стигна? Да пробваме поне едната такова. Гледах клипове, изглеждаше ми доста по-лесно. Хоп, така. Така. Това е куикшифтъра. Сега ще направим една бърза проба. Така. Кой имаме тук? Имаме 4 такива. Да видим, става ли въобще? Става, бе. Така. Значи, тук какво беше? 1, 3, 4. Тук малко по-различно. Те са 2 по 2. Червено. Значи те са 2 по 2. Това къде отива? Това някъде на маса. Окей. Значи важното е, че става. Масето и ето къде дали мога да го равна? Или трябва да измисля някаква система, някакъв кабел. Иначе това е датчика, който отива на скоростния лоз. Окей, а това отива някъде под седалката. Добре. Значи сега ще го прекараме това нагоре и после ще наредим бобините. Да. След малко ще се видим, че не знам какво правя. Сега докато намеря проволка, а това е куикшифтърчето. И така, продължаваме. Единият цилиндър го направихме. По принцип е много тесничко, ама каквото такос. Това отива нататък. Сега втория, как ще го извадя. Да пробваме така. Да. Така, единия го направихме. Това втория. Това тук. Това майко. Дано не ми се налага да го продавам този мотор. Ти неща да го вадя пак. И трудно се въздържам да не псувам. Казва, че тия може да ги завъртиш. Оп! Така. 2 цилиндъра са готови. Сега отиваме оттатък. В принцип, ама то не е от мотора. В смисъл не е от марката. Те всички са си тъй. Той може да стане по-лесно ли? Аз загубих кабелите. Къде са? Ето ги. Ето тук над радиатора. Така.
Много странно е обърнато напреди. Оп. Така. Това да го сложим тук. Айде, тъй ще направим. Това. Тук. И това. Това и майка. Майка старата ира. Оп, така, трети цилиндър е готов. Той някой е бил така. Май оригинални не са така завъртяни. И сега последния. Направо е перфектно е тук. Точно зад мъркуча. Да стане и тази четвърката. Така. Общо взето играта на този Quick Shifter е, предполагам, знаете, прекъсва сигнала. Това тук. Това го завъртаме. Майко. Хайде. Разгиле. Ето ще го сложим тук откаре. Така, тук работа е 6. Защото аз съм 6. Така, това може да го сложим. Тъй ли беше? Как беше? Не. Е така. Вай. Как беше тази хуйня? Тъй. Не бе, той така беше. Да, това не е шега. Преди тая Yamaha имах един KTM. Принцип много весел мотор. Обаче 790. Много весел мотор, но имат проблеми с разпределителните валове. И аз си мислех, че по всичко наред. В смисъл, направих му 18 000 мили. Нямаше признаци. Обаче почна да губи мощност. Така. Почна да губи мощност и на едно такова, на едно обслужване. Викам, колко да е сложно да му отворя главата. Да видя какво се случва. И я отворих. Разпределителния вал. Смукателят беше заминал. Пък преди това, да. Аз преди това си мислех, че помпата му е тръгнала да заминава, защото няколко пъти го карах до последно. Изпразвах му резервуара до последно. И си мислех, че помпата заминава. И казват, че също е често срещам проблем на KTM. Смених помпата и на обслужването на 18 000 мили викам вече, да погледна какво се случва. Сега той кабелче, оп, ще може ли? Ще хваниш ли? Маса, има една маса. Току-що я сложих и тук и сега ще ги стегна. Кабела почти е прекаран, ще я стегна, казах ми. Кабела е прекаран, може тук, може да слагаме радиатора на място. Голяма песен. И разпределителният вал на KTM беше заминал. Кой болт беше тук? Кой беше? Загубих един болт. Много съм смотан. Силно тос.
Ще видим. И... Обаче пък мене много ми се кара. Много ми харесва KTM. И какво да правя? Те имат такова, че ще сменят вала безплатно. Този букса не е добре тук. Така. Мария, защо правиш такива човани? Обаче, за да ти сменят вала, тук нещо стана. За да ти сменят вала, трябва да закараш мотора, те да го инспектират и те ще събмитнат, че наистина вала е за такова и KTM трябва да го апрувни и да ти сменят. Обаче това ще отнеме ужасно много време. Аз мотора не го спявам. Първо си поръчах вал 300 паунда от KTM Австрия. Дойде, обаче като отворих да сменям, като махнах бриджа отгоре на главата и видях, че те и кобилиците са заминали изяден направо. И какво да правя? Намерих в eBay една глава, цяла глава от KTM от 21 година, което ще рече такава подобрена, по-добро мазане, това, второ, трето, пето и си я поръчах. Дойде главата, взимах от нея кобилици, това. И добре бе. Така, значи може да слагаме това. Да. Дойде главата, взимах от нея кобилици. Какво правя? Не съм зле. Тук по-малък. Прехвърлих ги на моя, валове прехвърлих. Всичко. Сглобих го, направих го. Обаче той малко вече ми беше умръзнал и го пуснах да се продава. Такава Ямаха имах преди време. И така същата. Така ли си? Така е. Обаче нещо не се разбрахме. Продадох KTM и излезе тая Ямаха. На добри пари. Общо взето колко взимах от KTM. Беше на 11 000 мили. Викам, че пак да пробваме, защото това е... Аз не се сещам за... То не, че не се сещам, има други, ама това ми беше в бюджета. А исках да си има сила. Така. Май е добре. Сега да вържим и тази свинска опашка тук. Ще може ли? Или го прецаках. Прецаках го. То сега не може. А не, бе. Ето я, бе. И да, измах и тая Ямаха. Първия път ме остави на пътя, ама то било нормално. Било нормално, казват хората. Ся. Това е кабел. Ей така покрай кутията. Цак. Цак. Идва тук пред другите кабели. Сега викам да пуснем резервуара. Така, пуснахме резервуара. Извинявам се, че са дупе така. Сега трябва да стигнем под седалката. Така. Много съм зле. Трябва да сложим това. Датчика на това, на скоростния лост. Колко ще е? 8 ли дай? 8 прилича.
Тъй. Малък проблем. Трябва да си намеря ключетата. Ключетата трябва да се намеря, защото... Не мога ли? Я да пробваме. Ако вдигна. Да, бе. Ей! Така. Ще стане, бе. Та. Ще стане. И какво да? Намерих и тая Ямаха. Викам, ай, ще пробвам пак с Ямаха. Обаче... Мое място така. Опа, ето го. Дали има значение как? В смисъл, тъй да го сложа. Тъй. Вече там ще го прикараме. Да му слагам ли? Май трябва да му сложа. Адио, няма да се разви. Такова лепило за резбата, ама не вярвам да се разви. Тъй. И сега пак същата работа. Обаче така ще трябва да си взема. Да. Тук трябва да си взема ключетата. Които са? Ето ги. Ето ги. Добре сме, бе. За 20 минути. За 20 минути ще го съберем. То пък сега 10 тори. Яде, той. 8 развиваме, 10 слагаме. Окей. Дей фърка, майка. Имаме и тангрипове да му слагам. Какво знаете ви? Не, малко навътре трябва. Да, тъй. И ни 5 нютон метра от бачите колопералнята. Май му стига. То главното е... Къде остана къде? Ето го! Така. Ето го! Танасе. Къде ще те сложим, Танасе? Дали ще можем? Кутиката колко е? Айди, мини. Така. Или отгоре на акумулатора. Защо пък не? Защо пък не? Тук има... Ари, бе! Има такова, ако няма да го ползвате, да си го затапите. И сега трябва да го извадя. Ти баш ли са? Да, явно са и ба. Излез. Плева. Пу. Тън казвам. Ще го маркираме, че не е създаден за деца клипа. Така, общо взето сме готови. Сега, отцапал съм се някъде. Ау.
стана тук? И така. Кабелите и е там долу. И за какво ги такова, като нямам свински опашки? Ще ме извинявате. Скоро ще му слагаме и такова. Ей, такива мънички ще сложа. 4. Да, пак не ся убий са пред камерата, Николая. Си прос. Да. Тъй. Това. Ей така, една опашчица. Штрак. Опашки трябва да има. О, да, то трябва да го прегледаме и как ще се. Тук ало, второ, трето, пето. И това кабела от датчика. И него е така. Една опашчица. Чик. Чик-чирик. Чик-чирик, чик-чик. Така. Всичко е сложено. Тук. Влиза ли? Влиза ли? Обаче и така да се вижда. Готови сме, бе? Сега ще видим. Искате ли чай? Ще взема телефона да видим. Ще запали ли? Ха-ха! Оп! Да видим. По принцип, да, както казах, прави проблеми с паленето. Ще стане, бе. Къде фокусираше Джонка? Я да видим. О! Супер, супер! Така, сега хора, аз трябва да го настройвам. Ще го настроя, пак ще се включим евентуално. Ако не, ще се включа да го обясня за настройките. Готов съм. Всичко е вързано, има си приложение, отворих приложението, нагласих го и там. Има 6 или 7 стъпки. То направо, като на момент ти казва, седни на мотора, направи то и направи оно и ало, второ, трето, пето. И готов. Утре ще тестваме. Айде хора, живи, здрави и до скоро.